По този начин горе-долу протичат моите сутрини, като тази сутрин ще добавя и закуска, защото връзката ми с храната е ужасна и трябва да започна да хапвам. Ще си направя нещо за закуска, след което продължавам да чиста, просто защото последните ми 2 седмици не бяха вкъщи, а бяха да се прибера до вкъщи, да си взема някакви неща и да разхвърлям. Просто е пократително и това ме депресира. Мислех още сутринта да я изчиста, но нямах тези сили, затова сега ще го направя. Имаме напредък, мога да кажа, че хапнах. Дали се чувствам по-добре? Не, но няма значение. Много ме домързя, изобщо не ми се чисти. Той преди това не ми се чистеше, ама сега. Обаче ако не изчиста днеска, няма кога. Имам и да оправям. Аз не знам защо изобщо си вада нещата от сака, но да, утре сутринта отново ще пътуваме и просто трябва да изчиста и това е част от моята сутрешна рутина. Просто трябва да изчиста. Гледам всеки ден да зачиствам, когато съм си вкъщи и това обикновено е основно чистене, защото аз рядко съм си вкъщи, винаги съм на някъде и трябва да чистя. Имам 3 парални да сгъвам от миналата седмица. Просто няма кога. Аз просто не си седа вкъщи. Идвам, разхвърлям. Сяка още не съм си го свалила от колата. Вчера се прибрах и аз утре пак тръгвам на път. Как да се случат нещата? Как? Няма как да е чисто. И много хора, които са постоянно на път, ще ме разберат. Намерих си платното, което беше много по-бързо, отколкото предполагах и изключително се радвам и започвам да се оправям, за да излизам, защото нямам никакво време. Се надявам да хареса на семейството, просто защото от 3 дена водиме разговори как ще се протечат нещата и те се казват: разчитаме на тебе, ти знаеш. Да, ама аз не обичам така, искам хората да си вземат решението, да са сигурни. Аз дадох предложение и реално това е едно от тях. Това е моето предложение и честно казано се получи много по-добре, отколкото очаквах. Просто е за юбилей и искам всичко да е идеално, празникът им и всичко останало. И съм благодарна, че ми се довериха. Много се радвам и крайният резултат започва да е по-добре от очакваното. Надявам се сега, когато им изпратя този вариант, да им хареса и всичко да мине идеално. Здравейте! Нямам си да представя какво ще снимаме днес. Просто ми се снима и искам да покажа един мой почивен ден. Или не знам, в настроение съм, имам желание да снимам. Чувствам се добре, защото от последните няколко дни се чувствах доста зле. Бях на Пловдив и това ми се отрази не толкова добре, колкото мислих, че ще ми се отрази. Не знам защо. Това е най-любимият ми град. Живеехме там за кратко. Дали бих се върнала да живея в Пловдив? Определено да, много го обичам, но на този етап не, по-скоро. И не знам защо, вчера се прибрахме. Аз се чувствах много зле през моя престой там. Не мога да кажа каква е причината, но днес съм в голямо настроение и искам да снимаме. Около мен цари страхотен хаос. Значи аз като казвам, че цари хаос, буквалния смисъл цари хаос. Понеже още съм сама, Стив излезе на разходка и искам да се възползвам от това да подреда преди да започне отново работа.
И нека се залавяме с най-неприятната част. Това е кадър номер 2 на брой, защото първия път пак си говорих без да включа камерата. Но тук сме, защото искам да си говориме. Имам нужда да говоря днеска. В настроение съм, което е много изненадващо, защото вчера бях много дължен, че се прибрахме от Пловдив, пък там не се чувствах много добре, случиха се някои неща, минах през някакви емоции. Но тук сме за цифрите и за това, че аз от дете мразя, когато повтарям някой кадър, защото първоначалния път са се получили от сърце ги казваш, снимаш, обаче после не можеш по същия начин да пресъздадеш думите, които са ти дошли, защото това не е написано на сценариите. Но днеска цял ден за мен е много странно да виждам еднакъв час. Цял ден си пожелавам едно и също, въпреки че знам, че няма да се случи. Може би по-скоро съм благодарна, че до някаква степен съм се докоснала до тези чувства и емоции, въпреки че по-скоро за мен, да бъда откровена, не са толкова позитивни и хубави, но пък аз съм благодарна за всичко, което ми се случва в моят живот. И аз може би съм го искала под някаква форма, въпреки че знам, че ще ми навреди по някаква форма това и че няма да ми донесе толкова позитиви за напред. И затова толкова, може би, негативно съм се чувствала в Пловдив. Но пък, anyways, беше ми много хубаво, беше ми забавно, случиха се някакви неща, открих нови неща за себе си, върху това как мисля и разсъждавам върху някои теми. Научих повече, отколкото да загубя. Просто го гледам от тази гледна точка, че идват и негативни неща, като това, че се чувствах зле на Пловдив. Просто защото не мисля, че е трябвало да се случат някои неща, въпреки че съм искала да се случат. И е много странно, защото доста често имам такива парадоксални моменти в живота си, в които просто